Рай, създаден от самия Бог. Благословена земя, където биоразнообразието и промяната са единствените константи. И където, дори в най-малкия ъгъл, цари нов начин на живот. Тук, в една от най-величествените екосистеми на планетата, всеки вид играе ключова роля в деликатния баланс между живота и смъртта. Това е Дива Иберия, рай за дивата природа, където природата се разкрива в най-чистото и неопитомено състояние. Ята белоглави лешояди кацат на десетки, за да погълнат прясна мърша. Дълбоко в гората, благородният елен, закоравял тревопасен, засища апетита си с най-свежите треви. Междувременно, дивата коза стои сред най-внушителните скалисти планини. В това диво царство всеки вид се радва на безпрецедентна смесица от биоми. В това, което изглежда, е едно от най-великите произведения на изкуството на Създателя. Европейският заек тича през поляната като свободна душа, наслаждавайки се на пролетното време. Славната дива свиня се наслаждава на приятно плуване в освежаващите потоци. И царският орел съзерцава величието на този див рай отгоре. На място, където ресурсите са изобилни, а климатът, вместо предизвикателство, често е най-добрият съюзник, всички животински видове живеят в пълна хармония. Ами почти всички от тях. Сред гъстата трева, умел хищник се крие, без да дава и най-малък знак за присъствието си, чакайки идеалния момент за атака. Червената лисица, ненаситен ловец, ще отнеме живота на всеки гризач, когото срещне, с ненаситната си захапка, внушавайки страх у всеки, който има нещастието да бъде под нея в хранителната верига. Във водите, обграждащи тази земя, обсадена от моретата, един от най-свирепите хищници на планетата изплува от дълбините, за да задоволи месоядния си апетит. Когато голямата бяла акула изплува от водите, всяка надежда за оцеляване изчезва и всичко, което остава, е да се предадем на задушаващата смърт, олицетворена в челюстите й. Докато водите се обагрят в червено от кръв, иберийската мечка, гладен опортюнист, няма да се поколебае да всява ужас на малки бозайници, птици, риби и дори големи елени, когато оцеляването им е застрашено, а тези плячки представляват сочен източник на храна. В ръцете на тези внушителни хищници, всеки ъгъл на това благословено диво царство се превръща в бойно поле, където се води безкрайна борба между живота и смъртта, и в която всеки вид успява да надделее, независимо от цената. Очертавайки се като неумолима граница между коварните течения на Атлантика и топлите води на Средиземно море, Иберийският полуостров обхваща площ от почти 600 000 квадратни километра, обхващайки териториите на Испания и Португалия. Граничеща с Франция на север и Африка на юг, Иберийския полуостров представлява мост между двата континента. Място, където два свята се сблъскват, пораждайки безброй биоми и екосистеми, уникални на планетата. На изток, безкрайна брегова линия е обляна от средиземноморски води, предлагайки зашеметяващи пейзажи и хоризонт,
който посреща милиони прелетни птици с отворени обятия всяка година. Дълбоко в полуострова, внушително плато на повече от 600 метра над морското равнище, се издига като отделен свят, като платото се простира, докъдето поглед стига. В околностите на тази колосална височина планински пейзажи изпъкват от дълбините на земята, които се противопоставят на всякаква естествена логика. Пиренеите, Кантабрийската планинска верига и планините Леон са само няколко от тези спящи гиганти, които сякаш докосват небето. Предвид толкова голямото разнообразие от релефи, смесицата от биоми е просто спираща дъха, с заснежени върхове в ледени алпийски зони, равнини, простиращи се до хоризонта, топли брегове с фин пясък, сухи вулканични пейзажи и гъсти средиземноморски гори. Именно последните са дом на един от най-страховитите хищници в цялата тази неопитомена животинска империя. С характерната си сивкава козина и заострени уши, завършващи с черна четка, иберийският рис се движи като призрак сред гъстата растителност на горите на Иберия. Въпреки че размерът му от не повече от 13 кг не вдъхва особен страх, тази дива котка е един от най-безмилостните хищници, скрити в тази жива екосистема. Със здраво и мускулесто тяло и набор от много остри прибиращи се ногти, тази котка далеч не е домашна котка. Атлетичното телосложение на риса му позволява да прави изумителни скокове с дължина над 5 метра, което прави почти невъзможно малката плячка да се измъкне и да стане част от диетата му. Живейки в рай, където биоразнообразието е очевидно във всеки ъгъл, тази котка няма проблем с намирането на плячка. Въпреки че е доста способна да ловува копитни животни, яребици и гризачи, предпочитаната плячка на риса, която представлява до 90% от диетата му, са зайците. Този строг хищник е специалист в лова на тези малки бозайници, тежащи около 2 кг сочно месо. Разчитайки на високоразвитото си зрение, този дребен бозайник-убиец може да открие плячката си на стотици метри разстояние. Дори и да не може да забележи тази, която е на път да стане част от менюто му, е вероятно да я чуе, тъй като рист има и завиден слух, който му позволява да долови дори най-малкото цвърчене отдалеч. Бавно приближавайки се към плячката си, иберийският рис използва камуфлажната си козина, за да изчезне в гъстата растителност, а благодарение на подплатените си крака може да ходи, без да издава жестоките си намерения на нищо неподозиращия заек. Тъй като разкриването на позицията ви ще накара заека да излети с пълна скорост, елементът на изненадата е от съществено значение за успешното пренасене на тази сочна плячка до устата ви. Тъй като е достатъчно близо, рисът почти успява да усети вкуса на нещастния бозайник. Котката започва свирепата си атака. Скачайки отблизо 5 метра с извадени остри ногти, ловецът се приземи директно върху малкия заек, който напразно се опитва да се освободи от остриетата, които нападателят му използва като ногти. Предвид такова физическо превъзходство от страна на риса, това, което дори не може да се счита за битка, трае не повече от няколко секунди и завършва с фатално ухапване от котката по врата на тревопасното животно. Докато за заека това беше хладнокръвно убийство, за риса това беше началото на много обилно хранене. Въпреки че този път е било успешно, забързаната дива природа на тази екосистема не винаги е толкова щедра към тази котка. В много случаи зайците са по-сръчни и успяват да избегнат страховитата ухапване на един от най-големите хищници в това животинско царство, оставяйки месоядеца с празен стомах. Когато това се случи, рисът, далеч от това да се откаже и да се подчини на строгостта, в демонстрация на инстинкта си за оцеляване, е способен да изминава големи разстояния, докато намери добър източник на храна. Въпреки че територията на един от тези ловци обикновено обхваща около 10 квадратни километра, когато недостиг на плячка засегне владенията им, котката няма да се поколебае да се насочи към нови хоризонти. Тъй като са отлични катерачи и дори много добри пловци,
Няма пречка, която да може да попречи на тази опасна дива котка да постигне по-добри условия за живот. Една от малкото пречки за продължаване на пътуването им може да бъде именно друг иберийски рис. Тъй като са изключително териториални, тези котки няма да бъдат много гостоприемни към нахлуването на непознат в техния имот. Така че веднага ще се приближат до натрапника и ще се опитат да го накарат да си тръгне по пътя, по който е дошъл. Издавайки силно предупредително ръмжене, териториалната котка сигнализира на непознатия, че не е добре дошъл, опитвайки се да разреши спора по приятелски начин. Когато обаче се оспорва територия, която би могла да бъде богата на ресурси, нашественикът няма да се оттегли без бой. Тук ожесточена битка глава в глава ще реши кой ще спечели спорната земя. Чрез блъскане на главите си, всяка котка ще се опита да нанесе максимални щети на противника си, принуждавайки го да се предаде. Макар че тези схватки може да изглеждат кървави, почти никога едната от страните не завършва с фатални наранявания. В допълнение към запазването на важни места за хранене, тези двубои до смърт често са мотивирани от защитата на местата за размножаване. Когато териториалният мъж знае, че беззащитните му малки живеят в неговата територия, той ще направи всичко възможно, за да попречи на нашественика да излезе победител. Защото знае много добре съдбата, която подобен катастрофален сценарий би донесъл на потомството му. По същия начин, по време на брачния сезон, враждебността между тези котки е практически неизбежна. С една зашеметяваща женска в играта, претендентите бързо превземат границите на доминиращия рис, който, чрез маркиране на територията си и чрез физически демонстрации, ще се опита да държи други мъжки далеч от нея, надявайки се да бъде късметлията, който успее да разпространи рода си. Тъй като свирепият иберийски рис е в разгара на брачния си период, много диви видове могат да си починат, поне за известно време, от попадането в полезрението на този безмилостен хищник. Един от тях е гигантски елен с червеникава козина, тежащ над 100 кг. Пасейки сред поляна, гъмжаща от живот, благородният елен се наслаждава на цялото изобилие, което иберийската екосистема предлага, за величествено тревопасно животно с неговите размери. С внушителните си рога, с дължина над 1 метър при мъжките, това същество е един от онези видове, които се открояват. Дори в екосистема с толкова биоразнообразие, колкото дивата иберийска островитянка. Живейки в големи еднополови стада, благородните елени се разпространяват на дълги разстояния през безкрайни пасища в търсене на билки, треви, филизи, острици и на практика всичко, което е дори леко годно за консумация. Въпреки че живеят в един от най-изобилните диви райски места на планетата, що се отнася до храната, тези тревопасни животни са непретенциозни, адаптирайки се да ядат каквото им поднесе Създателят. Въпреки че могат да бъдат активни през деня, големи стада от тези елени обикновено се появяват, когато здрачът завладее небето, или дори в пълен мрак, когато луната е единственият им спътник в разходките им през прерията. Тези нощни навици, освен че ги предпазват от най-горещите часове, ги държат далеч от радара на онези хищници, които буквално биха убили за сочно парче месо от тези рогати вълци. Животът в стада е друга предпазна мярка, която благородните елени предприемат, за да избегнат да станат част от диетата на ненаситен хищник. Докато женските са склонни да живеят в големи стада с малките си, мъжките образуват ергенски групи, където внушителните им рога блестят от хоризонта. Комуникацията е от изключителна важност за този изключително общителен вид, тъй като им помага да поддържат относителен мир в групата и да ги предупреждават за всякакви заплахи, които виждат в близост. Чрез мехове, грухтене, език на тялото и маркиране с аромат, тези социални тревопасни животни изпращат ясни съобщения на своите връстници. Въпреки че блеенето понякога може да сигнализира за колективно бягство, понякога елен, който е усетил непосредствена опасност,
Не предупреждава събратята си от стадото и бягството му трябва да се тълкува като сигнал. В тези случаи е най-добре да бягате и да не се опитвате да разберете, тъй като такова бързо отстъпление може да означава, че дебне свирепа глутница иберийски вълци, естествен враг, срещу който дори голямо стадо благородни елени не би могло да се защити. В допълнение към тези безпогрешни кучета, иберийските рисове и кафявите мечки няма да пощадят нито един нищо неподозиращ елен, който се скита през територията им. Въпреки че хранителната верига е поставила тези пламенни тревопасни животни в най-ниската си точка, когато животът им е заложен на карта, никой елен няма да бъде лесна плячка. Към това се добавя и колективната им защита, като живеят в стадо, както и бързото им отстъпление с пълна скорост. Особено когато мъжкият е притиснат от хищник, той няма да се поколебае да използва острите си като бръснач рога, като острие за контратака. В тези обрати на преследването вълци, рисове и дори мечки могат да бъдат сериозно ранени, точно както колосалните им рога служат перфектно, за да внушат малко уважение от хищниците, когато настъпи любимият сезон на годината на тези копитни животни. Рогата им ще бъдат инструментът, който им позволява да задоволят отчаяното си желание за копулация. Когато въздухът на прериите, обитавани от стада мъжки елени, се изпълни с феромони, цялото онова другарство, проявено за защита от хищници, е изоставено и всеки индивид тръгва да търси плодородна женска, с която да се размножи. Разбира се, с десетки големи захранвани с тестостерон благородни елени, концентрирани в малки райони с малко сърни през сезона, това е рецепта за бедствие. Никой разумен елен няма да се откаже от правото си да се чифтосва с кошута без бой, и точно тогава големите му рога отново влизат в действие. Преди тези битки обаче, елените трябва да сформират своя харем, за което издават силен рев, който може да се чуе на километри. Тези мощни вокализации, освен че обявяват присъствието си на плодородните женски, сигнализират на другите мъжки, че изобщо не са добре дошли. Бурните ритуали на перчене, ходенето изправено и маркирането на територията с урина и визуални сигнали по дърветата също са стратегии, използвани за привличане на женски, нетърпеливи за размножаване. Докато харемът се оформя с десетки женски, откликващи на зова на страховит мъжки, няма да мине много време, преди претендентките да се появят на арената, за да успорят неговото господство. Преди физическата схватка, мъжките си разменят мехове и стоят изправени в опит да изглеждат по-големи, опитвайки се да сплашат противника си. Засичането на територията им, за да подсилят обонятелното си присъствие, е друго поведение, което често предшества кървави дуели. Тъй като нито един от благородните елени не е склонен да се откаже от правото си на копулация, битката започва с фино триене на рогата, за да се оцени противникът. Тези триене, само за секунди, се превръщат в мощни атаки, целящи да го повалят. След няколко минути безмилостни удари, един от претендентите, поради наранявания и умора, решава да се предаде и да се подчини на чисто новия победоносен елен. След като конкуренцията му е поне временно отстранена, едрият елен ще остане на щрек за появата на друг потенциален противник, който би могъл да оспори собствеността му върху харема му. През това време, поради глад, този страховит елен може да загуби до една пета от телесното си тегло. Всичко това с единствената и чиста цел да се чифтусва с безброй кошути. Въпреки че фаталните наранявания обикновено не водят до битки за контрол над харемите, понякога някои мъжки изпадат в практически агония в резултат на изтощителен, размножителен период, както и пречат на много по-голям мъжки и неговите женски. Тези жертви на дуели с рога често са повече от приемлива плячка за свирепи мечки и глутници вълци. Но може би още по-лоша съдба
е да бъдат разкъсвани от гладни ята белоглави лешояди. Реейки се в небето като предчувствие за смърт, белоглавият лешояд е верен маршояд, който измъчва хиляди диви видове, напомняйки им, че рано или късно ще стана част от неговата месоядна диета. С внушителен размах на крилете от почти 3 метра и тегло до 11 кг. Тази хищна птица вдъхва страх с огромните си размери. Пясъчно-кафявото му оперение му придава кафяв вид, откъдето идва и името му. Въпреки че, както всички лешояди, главата и шията му са без пера. В основата на врата му се покриват с красива грива от вълнести бели пера. Комбинацията от голям закачен клюн и нехватливи ногти говори за хранителните навици на тези свирепи маршояди. Тъй като за разлика от ловните птици, ногтите им не са предназначени за убиване, а по-скоро за манипулиране на останките от трупове. Всеки лешояд поглъща до 10% от телесното си тегло на ден и ятото, без да губи време, се издига във въздуха, за да пътува на дълги разстояния в търсене на жертви на оживената иберийска дива природа. В един типичен ден, всяка птица може да измине до 300 км в търсене на храна. Използвайки несравнимо зрение, един от тези маршояди е способен да забележи труп на разстояние до километри. Щом забележи солидния труп на коза, дива свиня или може би дори благороден елен, птицата се спуска от височините, кръжейки около нея, ясен сигнал към събратята си от ятото да се присъединят към пиршеството. В рамките на минути, след кацането на първия лешояд, десетки маршояди се събират около плячката и с големите си човки започват този пир, на който нищо не се хаби. Макар че на тези празненства може да изглежда, че цари анархия, истината е, че чрез кълване се установява много сложна иерархия, при която доминиращите екземпляри, обикновенно по-едри, се сервират първи, докато покорните и дребни маршояди трябва да се задоволят с остатъците. Въпреки че тези сцени с безброй лешояди, обграждащи трупове и поглъщащи всяко късче месо само за минути, може да изглеждат като актове на изключителна жестокост и да са създали на тези птици много лоша репутация. Истината е, че деликатната иберийска екосистема дължи много на хранителните навици на тези ненаситни хищници. Като буквално изчезват гниещи трупове само за секунди, белоглавите лешояди предотвратяват разпространението на вредни патогени в околната среда. По този начин това, което би могло да бъде развъдник на безброй болести, скоро се озовава в силно устойчивите стомаси на птиците. Благодарение на изключително киселинната си храносмилателна система, тези лакомници могат да консумират гниещо месо, без дори да трепнат. Докато други маршояди могат дори да умрат след поглъщане на замърсени трупове, за лешоядите това е пиршество, достойно за кралски особи. След като не са оставили нищо друго, освен спомена за трупа на последното му място за почивка, без друга причина да останат, ятото отново се разпръсква в небесата. Сега, претъпкани с храна, лешоядите разперват големите си криле и се оставят да бъдат носени без усилие от вятъра на дълги разстояния. Използвайки силните въздушни течения, тези умели господари на небето едва движат крилете си, като от време на време се изстрелват напред или променят посоката си. Тази техника на летене им позволява да пестят огромни количества енергия. Разбира се, за този стил на полет те не са свикнали да летят ниско, достигайки височина до 6000 метра над морското равнище. След обилно хранене и със залеза на хоризонта, ятата се събират, за да си починат в местата за нощуване. Това са общи места, обикновенно скалисти скали, където се събират до стотици индивиди. Тези места за събиране осигуряват безброй ползи за тези птици. Въпреки че обикновено нямат естествени хищници, всеки гладен хищник, дебнеш наблизо, ще се замисли два пъти, преди да обезпокои цяла колония от тези ненаситни маршояди. По същия начин, когато всички летни жеги са отшумели и най-студените дни ударят техния ъгъл на полуострова, почивката в големи групи им помага да запазят и последната капка топлина, регулирайки температурата си. С настъпването на новия ден на хоризонта,
ята бързо се връщат на арената в търсене на храна. Колкото и вкусно да е било последното им хранене, тези ненаситни хищници никога няма да кажат «не» на прясна мърша. Но въпреки, че имат добре познатата си репутация на опортюнисти, възползващи се от работата на хищниците, в редки случаи тези птици не се колебаят да отнемат живота си заради плячката си. Особено когато става въпрос за болни или сериозно ранени едри бозайници, белоглавите лешояди могат да ги избутат леко от топлия подслон на смъртта, използвайки мощните си човки, за да атакуват плячката с безброй удари. По подобен начин малките дребни бозайници и малките птици са лесни мишени за тези малки птици. Точно както здравето на иберийската екосистема дължи много на високоефективните лешояди, които са способни да унищожат труповете за минути, други маршояди може да не са твърде доволни от присъствието на тези гладни ята, които винаги ги надминават в надпреварата за храна. Един такъв вид е здравият европейски язовец. С поразително удължено тяло, къси крака и отличителна козина с черно-бели ивици на главата. Тасугото, известно още като тасуго, е един от онези верни представители на цялото биоразнообразие, което Иберийския полуостров крие в своите полета и ливади. Живеейки в малки групи до 12 индивида, язовецът е изненадващо общителен, живеейки в хармония със своите събратя в сложни подземни убежища, наречени язовски дупки. Тези дупки често са истински подземни комплекси с дълги тунели, няколко камери и дори многобройни изходи. В някои случаи дължината на леговището може да достигне изумителните 100 метра. С такова впечатляващо убежище на разположение, язовците често прекарват целия ден в почивка в уютното си леговище, защитени както от знойната жега, която иберийското лято може да донесе, така и от многобройните хищници, които не биха искали да изпуснат плячка, тежаща до 15 кг сочно месо. Именно когато тъмнината завладее сцената, настъпва идеалният момент да излезете навън в търсене на нещо за ядене. Въпреки че понякога могат да се конкурират с лешоядите за питателна мърша, истината е, че тези универсални бозайници, далеч от това да ограничават диетата си, подобно на добрите всеядни, се хранят с всичко, което Създателят им сложи на масата. Насекоми, безгръбначни, други бозайници, влечуги, плодове и дори растения, язовецът никога няма да откаже добра храна. Въпреки че могат да се хранят буквално с всичко, което им попадне. На пътя, почти 80% от диетата на това всеядно животно се състои от земни червеи с много високо съдържание на протеини. Предвид нощните им навици, зрението на язовците е доста слабо, така че те трябва да разчитат на много по-развитите си сетива за слух и обоняние, за да намерят храна и като цяло да се ориентират в района около леговището си. Въпреки че могат да съжителстват с други членове на клана в убежището си, когато търсят храна, те са склонни да следват собствения си път. След няколко часа навън, ровейки земята и дори, защо не, ловувайки някое малко влечуго или бозайник, всички членове на клана се събират отново в завидното си леговище. Груповото съжителство обикновено е доста мирно, като всеки от обитателите на язовеца изпълнява роля в почистването на дупката, изграждането на нови тунели или грижата за малките. Кланът често се състои от не повече от дозина индивиди, водени от доминиращ мъжки. Групата се допълва от женски и техните малки. В някои кланове младите мъжки също могат да живеят заедно в хармония, при условие, че се съгласят да живеят под властта на доминиращия мъжки, който ще запази най-добрите ресурси и плодородните женски. Въпреки че трайността на мъжките след достигане на полова зрялост почти винаги е приета, без да е необходимо да бъдат изгонени, те решават да си тръгнат сами, да си проправят пътя, като създадат свой собствен клан. Други, до някъде по-покорни мъже предпочитат да останат в рамките на стабилността на родния си клан, обещавайки да не се бунтуват срещу доминиращия мъжки. Това подчинено поведение обаче е напълно неестествено
и рано или късно те ще се опитат да се откъснат от установения режим и да завземат властта в клана. Когато възникнат тези предизвикателства, доминиращият мъжки бързо ще се опита да потуши въстанието, като използва свирепата си захапка и острите си ногти, за да му напомни защо е алфа. Въпреки че тези дуели за кланово господство могат да бъдат доста жестоки, най-големите заплахи за относително спокойния живот на язовците остават многобройните хищници, които обитават околностите на удобната им дупка. Иберийските вълци, златните орли и червените лисици могат да представляват страховити противници за тези черно-бели бозайници. Разбира се, с такава сложна мрежа от тунели на тяхно разположение, в момента, в който забележат хищник, решен да ги направи част от диетата си, язовците няма да се поколебаят да се оттеглят под земята в безопасността на своята крепост. Благодарение на многобройните си входове и сложната мрежа от тунели, дори хищниците, които се осмелят да нахлуят в дома им, почти винаги си тръгват с празен стомах. Въпреки че бързото отстъпление в дупката му винаги е най-безопасният вариант, понякога това не е възможно и не остава друга алтернатива, освен да се впусне в битка на живот или смърт. Тук мускулестото му тяло, както и изненадващо дебелата му кожа, се превръщат в истинско предимство в устойчивостта на ухапвания и дръскотини. Като повдига гъстата си козина и издава силни звуци под формата на грухтене и хъркане, язовецът ще се опита да разубеди агресора си да се забърква с такъв страховит противник. Когато хищникът не помръдне, този умел оцелял извършва неочакван трик, като отделя силна, мускусна миризма от аналните си жлези. Тази неприятна субстанция често плаши хищника, който ще се замисли два пъти, преди да се опита отново да ловува плячка с размерите на европейски язовец. Един такъв хищник, който може да бъде прогонен от особената техника на язовец за възпиране, всъщност е малка, но свирепа червена лисица. Въпреки че фигурата на куче с червеникава козина, тежащо не повече от 7 кг и високо 60 см, може да не изглежда да вдъхва особен страх, тази хитра лисица се превръща в екзекутор на почти неограничен брой гризачи и дребни бозайници, които обитават цялата дива Иберийска полуостров. Способен да обитава дълбоки и гололистни гори, гъсти пасища или дори пустинни планински райони, този представител на семейство кучешки е перфектният пример за адаптация сред дивите видове. Дори суровият и постоянно променящ се терен на иберийските екосистеми не е пречка за всесезонно куче като тази акробатична лисица. Освен че използва голямата си опашка като противотежест при ходене по неравни повърхности, това малко куче е и отличен катерач и дори може да се ориентира с лекота във вода. Тъй като е предимно в сумрачна среда, това находчиво диво куче гарантира, че никоя мишка или катерица няма да може да премине спокойно през гъстата растителност, или поне не, ако не искат да бъдат част от диетата на този гладен ловец. Физическите способности на това пъргаво червеникаво куче го правят експерт в лова на дребна плячка, като мишки, полевки, хамстери или джербили. С много чувствително обоняние, щом усети дори най-слабата миризма на малка мишка, лисицата скоро ще се насочи към улавянето на желаната си плячка. Благодарение на изумителните си слух, умелият убиец успява да открие и тези подземни колонии от гризачи, които за него са истинско угощение. Тъй като плячката й не е никак пъргава, лисицата знае, че трябва да бъде внимателна, когато се приближава към това, което се надява да бъде нейната храна. Скрит сред гъстата растителност, използвайки червеникавата си козина за камуфлаж, той чака подходящия момент, за да започне неудържимата си атака. Внимателно наблюдавайки плячката си, след няколко минути дебнене, той скача на височина до 5 метра и каца директно върху нещастния гризач, който знае много добре, че дните му са преброени. Въпреки че предпочитаната й тактика за донасяне на храна на масата е да остане неподвижна и след това да скочи, за да улови малките си противници, понякога плячката й е по-устойчива на поглъщане.
и се втурва в бързо бягство през прерията. Когато това се случи, бързата лисица не се колебае да преследва тези ужасени гризачи с бързо бягство. Способна да тича с над 45 км в час, крайният резултат винаги е един и същ. Червеникавото куче изкормва това, което за нея са обикновени закуски. Въпреки че по-голямата част от диетата й се състои от дребни бозайници, добре осъзнавайки, че иберийската екосистема не винаги ще задоволи хранителните й нужди, като истински оцелял, малкият червен лисица, бидейки всеяден вид, може да се храни с практически всичко, с което се сблъска. Малки птици, безгръбначни, влечуги, сочни плодове и дори мърша, всички те са важни, когато единствената алтернатива е да изпаднем в смазващ глад. След като погълне няколко гризачи, червената лисица търси почивка след успешен ловен ден. Докато някои индивиди са доволни да лежат на сенчесто място с богата растителност, други предпочитат по-спокойна почивка в дупка. Разбира се, това няма да прилича на леговище на язовец. Временното убежище на кучето може да бъде нещо толкова просто, колкото малка дупка. Или понякога то дори се възползва от работата на други видове, като заема техните дупки. Въпреки че червената лисица, по време на безмилостното си клане на дребни бозайници, може да изглежда като върховен хищник, способен да внуши страх на всички видове в тази жизнена екосистема. Истината е, че точно както това куче може да провокира страх чрез ухапването си, Иберийския полуостров е дом на безброй хищници, които няма да имат проблем да дадат на неопитомената лисица да опита от собственото си лекарство. За жестокия иберийски рис, лисицата не е нищо повече от малко куче с мания за величие, което във всеки един момент може да стане част от месоядната му диета. Осъзнавайки очевидното си неблагоприятно положение в директна борба с котката, червената лисица обикновено се опитва да избягва срещи с по-силния ловец, доколкото е възможно, за да не излага живота си на риск. С помощта на изумителните си слух, лисицата често извършва всякакви трикове, за да избегне дуели, които биха могли да причинят сериозни наранявания или, още по-лошо, да се окажат жертва в обратна посока на хранителната верига. Но заплахите за оцеляването на този свиреп кучешки не са скрити само сред растителността под формата на ненаситен иберийски рис. От високо над земята, голям скален орел няма да се поколебае да се спусне и да убие това, което смята за много щедра плячка, за секунди. С тези хищници, дебнещи малката лисица от небето, тя може да премине от дебнене на малък гризач до това да бъде изкормена от гигантска хищна птица за миг. Ясен пример за постоянно променящата се динамика на дивата природа в непочтителния животински живот на този огромен полуостров. След като червената лисица е погълната от новопристигналия скален орел, дребните бозайници могат да излязат от дупките си, поне за момент, с малко спокойствие. Един от онези видове, които се успокояват от ранното си тръгване на гладната лисица, е също така червеникавата червена катерица. С тегло не повече от 300 грама, червената катерица е може би един от най-малките видове бозайници, обитаващи тази екосистема, пълна с разнообразни форми на живот. Но, оставяйки на страна компактните си размери, червената катерица си е заслужила своето малко кътче насред местообитание, измъчвано от хищници като негостоприемната Иберийска острова. Въпреки че дължината й от едва 25 см, с изпънатата пухкава опашка не дава и най-малкия знак за умел оцелял, издръжливата катерица преодолява този труден недостатък с изобретателност и сюрреалистични физически способности. Използвайки острите си като бръснач ногти, никое дърво не може да устои на уменията за катерене на малката иберийска катерица. Само за секунди тази пъргава катерица може да се издигне от земята, за да се разпръсне сред гъстите клони. А на голяма надморска височина, благодарение на голямата си опашка като противотежест, тя може лесно да се движи по неравен терен. По същия начин, за да пътува през гъстите гори, които обитава, без да се налага да слиза на земята, като истински акробат, използвайки здравите си крака, може да скача на няколко метра във въздуха, от клон на клон.
Въпреки че не е чудо на скоростта, когато е застрашено, може да бяга с около 25 км в час на къси разстояния. Осъзнавайки малкия си размер и факта, че има безброй хищници, мечтаещи да сложат мъничкото й тяло в челюстите си, като мярка за оцеляване, иберийската катерица е склонна да поддържа постоянна бдителност. Разположението на очите им отстрани на главите им осигурява много широко зрително поле, така че те могат да следят отблизо за обикалящата ги среда, когато са навън. По същия начин, благодарение на силно развити си слух, то може да открие дори най-малкото движение на всеки хищник, който го е насочил към себе си и възнамерява да го погълне. Сдебнещи змии, иберийски рисове, червени лисици, белки, ястреби и бухали, предпазливата катерица, усещайки, че нещо не е наред, няма да спре да разследва и ще се укрие в височините. Тъй като би било почти невъзможно за него да оцелее без добро скривалище, този умен бозайник често превръща малка дупка в дърво в свой уютен дом, където може да се подслони както от многобройните си хищници, така и от лошото време. След като се увери, че няма хищници в близост до дома й, катерицата бавно слиза от дървото си и тръгва да търси храна. Огладняла, след като е избягала от това да бъде изядена, тази пламенна всеядна може да се храни с жълъди, ядки, семена, плодове, гъби, пъпки, кора, насекоми, яйца и дори малки пиленца. За да открият някои от богатите си хранителни варианти, те разчитат на силно чувствителното си обоняние, както и на изчерпателно търсене на почвата. Като претърсват щателно всеки сантиметър от местообитанието си, те успяват да открият истински деликатеси, скрити в природата. Когато наближи иберийската зима, червената катерица, осъзнавайки недостига, който ниските температури често причиняват, освен че задоволява апетита си, се подготвя с добалъжен запас от храна. За да направят това, те заравят жълъди, ядки, семена, плодове и дори малки насекоми на стратегически места. Тези вкусни закуски ще бъдат открити, когато тази изобилна екосистема се превърне в безплодна гора, без дори следа от храна на километри. Въпреки че тази зимна подготовка е много умна мярка за оцеляване, истината е, че след като заровите хиляди закуски, главно под формата на жълъди и семена, по-голямата част от тях никога няма да бъдат изядени от планираната катерица, тъй като често ги забравя. Така понякога, докато малка иберийска катерица заравя пресен орех за зимните си запаси, оценките завистлив събрат наблюдава всичко внимателно, така че веднага щом се обърне, да се възползва от упорития труд на добре осведомената катерица, като открадне плодовете на усилията й. В допълнение към тези до някъде нечестни действия, между тези умели оцеляващи могат да възникнат спречквания, когато е спорно за място за хранене, или, в случая с мъжките, когато е замесена женска в разгонване. Като се има предвид липсата им на свирепост, е разбираемо, че тези битки обикновено не причиняват сериозни наранявания, нито пък се доближават до дивачеството, демонстрирано от видове като иберийските рисове или благородните елени. Често тези дуели се ограничават до бързи преследвания, писъци с висок тон и фини борби и завършват за секунди, като единият от двамата участници се оттегля в уюта на гнездото си. Въпреки тази своеобразна проява на враждебност сред същите видове, те могат понякога да възприемат и до някъде социално поведение, издавайки писъци в присъствието на хищник, за да предупредят своите събратя за потенциалната заплаха. В допълнение към тези тревожни звуци, червената катерица е един от онези диви иберийски обитатели, които нарушават бездънната тишина на гората. С цвърчащи звуци, докато се хранят и почистват, ръмжене в лицето на опасност и силно пляскане с опашка, като знак за вълнение. Тези малки космати създания са сред най-изразителните диви видове в цялото биоразнообразие на Иберийския полуостров. Въпреки че малката червена катерица се оказва в полезрението на безброй хищници в горите и пасищата, за нейн късмет няма начин тя да попадне в челюстите на господаря и господаря на моретата, които обграждат тази земя, благословена от Създателя. Излизайки от дълбоките води на Средиземно море, свирепата голяма бяла акула прилича на самата смърт, олицетворена в челюст с до 300 остри зъба.
С тегло над 1 тон и достигане на дължина до 6 метра, голямата бяла акула е колосален хищник в безкрайните води, обграждащи полуострова. Способни да плуват с до 50 км в час, на практика няма вид във водата, който да може да избегне ухапването на този свиреп хищник в подводно преследване, докато обонянието на малката червена катерица я води до пресни жълъди, предоставяйки една от най-нежните сцени в цяла дива Иберия, когато страховитата голяма бяла акула използва носа си. Тя обикновено го прави, за да извърши една от най-големите демонстрации на диващина на планетата, способна да долови дори капка кръв от километри. Когато акулата усети това, което за нея е пищен еликсир, не след дълго тя се впуска в това, което неизбежно ще стане нейна плячка. С ненаситен апетит, способен да поглъща до 30 кг месо на ден, голямата бяла акула е експертен ловец, който няма да позволи на никоя плячка, независимо от размера и, да избегне болезнената смърт от ръцете на страховитата и ухапване. Огромната диета на този заклет хищник включва риба тон, скатове, тюлени, морски костенурки и дори други акули. Когато плячката е голяма риба, плуваща близо до повърхността, този умел ловец избира стратегия на дебнене, при която, разчитайки на огромното си зрение, наблюдава ловната си цел от разстояние. Бавно приближавайки се към повърхността, разкривайки само страховитата си гръбна перка, ясен знак за смърт, ловецът се приближава все повече до плячката си и докато осъзнае засадата, обикновено е твърде късно. С една единствена хапка ненаситният хищник е погълнал беззащитната риба, която почти веднага е погълната и отведена в челюстите на този безмилостен хищник. Точно както рибите са напълно изложени на волята на този всемогъщ хищник, водните бозайници също не са застрашени от това да видят как водите се зачервяват пред атака на голяма бяла акула. Когато нежен тюлен плува спокойно на повърхността и тази безсърдечна акула го е насочила към него, бозайникът практически не може да направи нищо, за да избяга. В този случай, стратегията е да се издигне с пълна скорост от дълбините директно към плячката. С тюлен, напълно невеж за случващото се отдолу, няма и най-малката пречка хищника да задоволи ненаситното си желание за месо и от един момент до следващия колосалната акула скача на повърхността с безпомощната, умираща плячка между 6 сантиметровите си зъби. Въпреки че с впечатляващите си способности за плуване и несравнимата си физическа форма, този жесток хищник сякаш се издига като най-страховития хищник във всички води, които ограждат дивата Иберийска полуостров. Истината е, че дори тези машини за убиване не са застраховани от това да станат жертва на ухапване от друг, още по-страховит хищник. Докато цялата иберийска морска екосистема гледа на голямата бяла акула, като на жесток убиец, който поглъща хиляди диви видове. За кръвожадните ята косатки, тази акула е просто поредната плячка в диетата им. Плавайки през водите на групи от до десетки, когато тези хищници са на дебнене, най-разумното нещо за голямата бяла акула е да се постави на мястото на плячката и да избяга. Като маневра за оцеляване, когато групите от тези черно-бели делфини са много близо, акулата може да избере да остане неподвижна, надявайки се да се камуфлира в подводния мрак. Понякога, когато успее да предвиди пристигането на косатки, най-добрият вариант е винаги да се гмурне дълбоко във водите. Способен да се спуска на повече от 1000 метра под повърхността, на такива височини той остава извън обсега на преследвачите си. Тези умели ловци обаче не винаги предлагат дори и най-малкия шанс за бягство и някога страховитият хищник трябва да стане свидетел на това как дивата природа този път го позиционира на по-малко привилегировано място в хранителната верига. Въпреки че в ръкопашен бой с косатка колосалната риба има шанс за победа, когато голямо ято китове се извисява на хоризонта, винаги е най-добре да се избягва това, което за косатката е ненужна конфронтация, а за косатките е просто пореден лов. Докато голямата бяла акула се гмурка на хиляди метри в дълбините, връщайки се на сушата, но вече отгоре,
Величественият испански императорски орел наблюдава неподвижно от скала над необятността на тази жива екосистема, с внушителен размах на крилете от над 2 метра и тегло от почти 5 кг. Тази пленителна хищна птица е една от най-големите заплахи в небето за безбройните дребни бозайници, които обитават долини, пасища и гори. Тъмнокафявото му оперение по цялото тяло, с рамене, обсипани с бели и златни пера, му придава поразителен външен вид, откъдето идва и името му, и го прави може би една от най-елегантните птици на полуострова. Въпреки пленителния си външен вид обаче, когато става въпрос за улавяне на сочна плячка, тази хищна птица не се колебае да изцапа оперението си с кръв. Със здрав, извит клюн с остри ръбове и силни, остри ногти, царският орел не се храни особено с горски плодове и диви ябълки. Диетата на този умел небесен ловец се състои изцяло от месо, като зайци, диви зайци, гълъби, врани, лисици и малки гризачи са постоянен източник на храна. Както всички хищни птици, царският орел има силно развито зрение, което му позволява да локализира плячката си на разстояние до няколко километра. От извисяващи се височини, сред гъста растителност, този педантичен ловец може да забележи колонии от гризачи или малки самотни зайци, които са на път да станат негова плячка. След като открие потенциална плячка, орелът се спуска бавно, докато в един вид експлозия от енергия не се пикира към целта си с широко разперени криле и страховити ногти, готови за удар. Когато свирепа хищна птица се спуска от височините, бягството е практически невъзможно и самото кацане често е достатъчно, за да убие плячката. Макар че успяването да избягаш от ловец, толкова страховит като испански имперски орел, е подвиг, който малцина могат да разкажат. Има още по-лош сценарий, а именно да те преследват двама от тези крилати хищници. Докато дивата иберийска екосистема е дом на хиляди полигамни видове, които непрестанно се чифтосват с десетки партньори по време на размножителния период, царските орли, вярвайки в истинската любов, образуват двойки за цял живот. Ухажването на тези изключително лоялни птици е може би едно от най-изненадващите в цялата животинска империя, наречена Иберийски остров. Всичко започва с плахо приближаване на мъжкия и поднасянето на подарък на женската. Обикновенно заек или птица са идеални за привличане на вниманието на женската. Това поведение, освен че привлича интереса на женската, демонстрира способността на мъжкия да осигурява потенциално семейство. Малко по малко мъжкият се приближава до женската и засилва ухажването чрез вокализации под формата на силен, груб лай, който може да се чуе от големи разстояния. Ако тя е възприемчива, тя ще отговори на зова и те бавно ще се сближат. След като двойката се сформира, те често извършват величествени брачни полети, характеризиращи се с бързи изкачвания и спускания, въздушни преследвания и високоскоростни завои и цикли. Когато наближи размножителният сезон, моногамната двойка не пести усилия, за да построи гнездото, което ще се превърне в семеен дом. Тъй като ще използват гнездото повторно в продължение на няколко години, двойката обикновено полага големи грижи за неговото изграждане, като разполага конструкцията на удобно място в короната на борови или коркови дървета и осигурява нейната стабилност. След добре подготвено гнездо и чифтосване, женската снася яйца, които ще разкрият до 6 яйца с тегло около 130 грама на дъното на гнездото. В продължение на приблизително 43 дни, бъдещите пиленца ще бъдат мътени от майка си, докато бащата ще бъде отговорен за носенето на храна на женската. След дълги дни и нощи, в които са бдели за безопасността на яйцата й, се случва чудото на живота, или поне част от него, тъй като от половин дузина яйца често успяват да се излюпят само 3 пиленца. С раждането на малките, работата на двойката все още не е завършена, тъй като те трябва да хранят малките си, докато станат достатъчно големи, за да се грижат сами за себе си. През този период родителите обикновено носят храна на малките си под формата на гризачи
зайци или дори змии. Докато когато изобилието е в иберийската екосистема, всички малки ядат, докато се нахранят в дни на недостиг. Когато няма достатъчно храна за всички, най-голямото малко обикновено монополизира всичко за себе си, а неговите братя и сестри след дни на глад в крайна сметка загиват, без дори да напуснат гнездото. Друга опасност, пред която са изправени тези малки, е наличието на други хищни птици, като например страховития скален орел, който, щом види двойката да изоставя гнездото в търсене на храна, няма да се поколебае да го атакува, отнемайки живота на това, което за него е просто богата на протеини плячка. Въпреки че е сурова, това е дива природа в най-чистия си вид в неопитомената Иберийска планина. Точно както малките на царските орли могат да бъдат жестоко нападнати от безмилостния скален орел, във висините на скалистите планини на Пиренеите живее друга, малко позната плячка на тези страховити ловци на небето. Преминавайки през стръмни скали, дивата коза демонстрира как дивата природа процъфтява дори в най-негостоприемните и недостъпни места. С гъста козина, която се променя сезонно в нюанси на жълтеникаво бяло и черно кафяво, и отличителни назад извити рога, дивите кози, известни още като шамуа, са живо доказателство, че Създателят е уловил безпрецедентно огромно разнообразие от форми на живот в Иберийския полуостров. Тези говеда, водени предимно дневен начин на живот, обикновено прекарват рутината си, скитайки из неравния планински терен в търсене на храна и почивайки сред тихите планини. Въпреки че животът в такива изолирани кътчета на полуострова гарантира, че те са сред малкото диви видове, способни да бродят из тези недостъпни биоми, това е свързано и с значителни предизвикателства. Едно от тях е диетата им. Като опитни оцеляващи диви кози обаче се адаптират към сезонната наличност на храна и са способни да мигрират към по-ниски географски ширини, когато на по-голяма надморска височина настъпят строги икономии. Докато през пролетта и лятото това непретенциозно тревопасно животно се наслаждава на поглъщането на нежни листа и пресни издънки, когато зимният недостиг го зове, то адаптира диетата си към лишеи, мъхове, кора и всякакъв растителен материал, който може да намери. Докато женските маршируват с малките си през този труден терен, мъжките напредват без друга компания, освен звездите, през студените нощи, които измъчват този планински регион. Звездите и, разбира се, всеки хищник, който изненадващо е пристигнал на това изолирано място, с намерение да го направи своя плячка. Тъй като се намира на хиляди метри от границата на гората, малко хищници са готови да предприемат това дълго пътуване, за да ловуват тази коза. Освен скалния орел, който може да дебне тревопасното животно само за няколко минути полет, в този нестабилен терен, червената лисица е друг хищник, който може да представлява непосредствена смъртна заплаха. Основната мярка за непредвидени обстоятелства, за да се избегне попадането в диетата на тези нефокусирани хищници, е да се следи хоризонтът, да се наблюдава всяка възможна заплаха. Веднага щом усетят потенциална опасност, демонстрирайки, че са в стихията си в този неравен терен, дивите кози се впускат в бързо бягство. Благодарение на мощните си крака с твърди остри копита, те могат да достигнат изненадваща скорост и да скачат между скалисти склонове. След бързо отстъпление, те обикновено оставят хищници далеч зад себе си, като изтощена червена лисица, която предпочита да се върне в стабилността на прерията, където стръмни скали не застават между тях и плячката им. Тъй като катеренето по неравен терен не е достатъчно, за да се изправят срещу такъв страховит противник, като скалния орел, когато забележат този хищник в далечината, дивите кози често избират пасивна защита, като остават неподвижни и чакат високоефективният им камуфлаж да свърши трудната работа. Тъй като тази хищна птица се гордее с изключително развито зрение, тази стратегия понякога се проваля и ловецът атакува плячката. Тук многобройните стада женски, с малки, използват тактика за отвличане на вниманието, като всички кози тичат в различни посоки. В тези бързи бягства, където цари хаос, хищникът често се оказва без нищо в суматохата, без дори да знае какво се е случило. Една от най-отчаяните мерки на дивата коза, за да избегне поглъщането си от безмилостен скален орел, се случва,
когато тази хищна птица успява да ги обгради на ръба на скала. Тук, притисната въгъла и без друга алтернатива, козата се хвърля от внушителни височини с малката надежда да оцелее. Като се има предвид, че другата й възможност е да се изправи срещу безмилостен ловец с остри ногти и мощен клюн, способен да я разкъса за секунди. Идеята за свободно падане от височините не е толкова лоша, колкото изглежда. Въпреки че, освен тези срещи с страховития скален орел, животът им е сравнително спокоен на голяма надморска височина, когато настъпи зимата. Както ята женски, така и самотни мъжки екземпляри решават да слязат от бездните, за да се установят, поне временно, в краищата на гората и по слънчевите склонове. Докато на тези географски ширини те са изложени на други хищници, като рисове или ужасяващите глутници иберийски вълци. Това е жертва, която те трябва да направят, за да избягат от ниските температури, които измъчват предишния им дом, както и да получат достъп до вече ограничените зимни хранителни източници. През тези месеци, живеещи извън безопасността на неравен терен, дивите кози трябва да търсят убежище на групи и да бъдат нащрек за всяка потенциална опасност. В дивата иберийска планина списъкът с хищници, които с удоволствие ще ловуват коза с тегло до 50 кг прясно месо, е просто безкраен. Докато кръвожадни ловци като скалния орел, свирепия рис и страховитите вълчи глутници представляват истинско предизвикателство за дивите кози, никой от тези безмилостни хищници не се доближава до дивачеството, на което е способен върховният хищник в тази екосистема. Когато иберийската кафява мечка е на лов, никой вид дива природа на Иберийския полуостров не е в безопасност. Достигайки тегло до 250 кг и височина до 2 метра, иберийската кафява мечка стои като колос сред този биоразнообразен див рай. Със здрава глава, дълга и силна муцуна и мускулесто тяло, този гигант е най-висшето природно олицетворение на това какво представлява върховният хищник. Освен че има мощна захапка, способна да смачка кости, мощните му крака, увенчани с набор от остри прибиращи се ногти, го правят жив кошмар за всяка плячка, която изпадне в немилост, срещайки се с този свиреп убиец. Живеейки дълбоко в широколистни гори и гъсти хръсталаци, този огромен бозайник прекарва дните си, движейки се през гъста растителност, търсейки храна. Въпреки че впечатляващото и физическо състояние и позволява да управлява всеки ъгъл на тази обширна екосистема с желязна ръка, за щастие на всички видове, които обитават неопитомената Иберийска планина, кафявата мечка преминава от строг хищник към наслаждаваща се на богата всеядна диета. Живеейки в такава променяща се екосистема, този кафяв звяр адаптира диетата си към наличието на ресурси. По време на изобилната пролет, с безброй треви, издънки, листа, корени и луковици, растящи навсякъде, този бозайник се тъпче с храна. Тази предимно тревопасна диета може да включва и дребна плячка, като бръмбари, земни червеи и някои малки гръбначни. През лятото, сезон, когато Иберийския полуостров прелива от изобилие във всеки ъгъл, този ненаситен гигант разширява диетата си, за да включи диви плодове като боровинки, ягоди и трънки, както и горски плодове, гъби и мед. Въпреки изобилието от плодове и растителност, завладяващи екосистемата му, ако малък бозайник пресече пътя му, свирепата мечка няма да се поколебае да го изяде. До есента, когато ледените зимни дни започват да се задават на хоризонта, свирепата иберийска кафява мечка значително увеличава хищническото си поведение, а не като акт на диващина и доминация, от крайна необходимост, тъй като трябва бързо да нададе тегло за постните месеци. Тук елени, диви свине, зайци, гризачи, риби и дори птици са в непосредствена опасност. Предвид свирепите си размери и липсата на пъргавина в сравнение с видове като иберийския рис или малката червена лисица, кафявата мечка е склонна да дебне млада или ранена плячка, тъй като те представляват сравнително достъпен източник на месо. Нападенията върху дупки и гнезда са друга от ужасяващите практики, които този ненаситен хищник често извършва, за да наложи волята си и да успокои къркоренето на стомаха си. Освен че е умел ловец на сухоземна плячка и дори лови птици,
с относителна лекота, свирепата иберийска мечка вижда почти безкраен източник на храна в многобройните потоци, обграждащи местообитанието Ия под формата на прясна риба. Чакайки търпеливо на брега течението да свърши работата, този изумителен рибар с мощен замах на лапата си или дори като потапя устата си директно във водата, успява да улови гигантска сьомга. Ако голямо ято белоглави лешояди допусне грешката да погълне прясна трупа близо до територията на гладна иберийска кафява мечка, бозайникът бързо долови опияняващия аромат на сочно месо с острото си обоняние. Скоро ще пристигне тук. Давайки на птиците уроци по хранителна йерархия, той ще ги изплаши. И ако пиршеството е достатъчно обилно, може би, само може би, ще им остави някакви остатъци. Въпреки че е способна да прогони дори ужасните ята лешояди от трупа на животното и да всява страх у безброй бозайници, влечуги и птици, дори страховитата иберийска кафява мечка понякога може да се изправи срещу свой собствен враг. Когато две мечки се пресекат по средата на район, богат на ядки или може би на първокласно място за риболов, нито един от гигантите няма да е склонен да си тръгне. С почти цялата иберийска дива природа в краката си, тези страховити бозайници са станали темпераментни и въпреки че цялата необятност на полуострова е на тяхна милост, по-скоро като доказателство за тяхното господство, нито един от тях няма да се поколебае пред смъртно предизвикателство. В този сблъсък на титани и двамата противници започват враждебни действия, като избягват физически контакт и изпращат ясни сигнали за възпиране под формата на ръмжене и силно изсумтяване. Тъй като и двете страни отказват да се оттеглят и да се откажат от спорната територия, мечките се изправят на задните си крака, за да изглеждат по-големи. И само за секунди се разразява ожесточена битка между два от най-страшните хищници в необятността на тази екосистема. Изправяйки се на задните си крака и нанасяйки мощни удари с ногти, всяка мечка се опитва да установи господство, за да спечели уважение. След няколко минути на безмилостно драскане и борба, една от съперничките, изтощена, решава да се оттегли, отстъпвайки територията си на победилия мъжки. Докато победената мечка току-що е загубила част от владенията си, добрата новина за нея е, че е била сравнително невредима. Благодарение на дебелата си кожа и гъста козина, тези гиганти са способни да издържат на мощни удари, без дори да оставят белег. Може би единственото нещо, което е по-предизвикателно за огромна иберийска кафява мечка от борбата с друг див мъжки, е да се изправи срещу женска от собствения си вид. Когато кафявите мечки се окажат в плен на недостига и младо мече пресече пътя им, в едно от най-бруталните деяния на природата, гладният мъжки няма да се поколебае да погълне мъничкото мече. Той обаче не разчита на свръхзащитната майка наблизо, която няма да толерира нито един хищник, камо ли някой от собствения си вид, да се осмели да докосне потомството й, като по този начин започне поредната безмилостна битка, която ще реши бъдещето на нежното мече. За съжаление, тези междувидови битки не са най-големите заплахи, пред които са изправени иберийските кафяви мечки. Най-големият хищник на тези величествени зверове е, безспорно, човекът. В резултат на дейности като незаконен лов, популациите на тези кафяви бозайници са в сериозна опасност. Според оценки, между 1980 и 2020 година, до 45 иберийски кафяви мечки са загинали в Кантабрийските планини в резултат на човешка намеса в тяхната екосистема. Но не само този върховен хищник е засегнат от промените в местообитанието си и последиците от човешката дейност. Белоглавите лешояди, птици, жизненоважни за здравето на иберийската екосистема, са все по-застрашени от фрагментацията на своите биоми. Всяка година токов удар по електропроводи отнема живота на тези маршояди, което може да доведе до необратими промени в цялото им местообитание, предвид основната екологична функция, която изпълняват. За европейските язовци ситуацията не е много по-различна, тъй като тези находчиви бозайници са все по-засегнати от възхода на екстензивното земеделие. Предвид нахлуването им в културите, тези тревопасни животни често са жестоко преследвани и ловувани, унищожавайки цели популации.
Дори величественият испански императорски орел не е ни имунизиран срещу заплахи, проистичащи от човешкото влияние върху неговата екосистема. Незаконното използване на отровни примамки, насочени към други хищници, причинява сериозни щети на вече малките популации на тази птица, ендемична за Иберийския полуостров. По същия начин, районите прои за размножаване са все по-засегнати от различни човешки дейности, което е намалило раждаемостта и до тревожни нива. Въпреки всички тези предизвикателства, пред които е изправена дивата природа на Иберийския полуостров, все още има основания за оптимизъм, тъй като тези диви видове са доказали способността си да оцелеят дори в най-неблагоприятните условия на живот. Следователно, с наша помощ и действия, насочени към тяхното опазване, е възможно да ги предпазим от изчезване. Ясен пример за това е свирепият иберийски рис. Вид, който в началото на 21 век е обявен за застрашен поради сблъсъци с превозни средства, като проучванията оценяват, че в дивата природа са останали по-малко от 100 котки. Днес, благодарение на колективните усилия, правилното управление на местообитанията, развъждането в плен и контрола на неестествената смъртност, популацията на тези котки се оценява на над 1000 индивида, което спасява вида от неминуемо изчезване. Макар че това е малка стъпка към спасяването на вида, то представлява и лъч надежда за хиляди застрашени животни и мотивация за предприемане на необходимите промени за запазване на тези екосистеми и техните диви обитатели. Впечатлиха ли ви историите за свирепостта, борбата за размножаване и екстремното оцеляване на дивите иберийски видове? Добре, тогава не си тръгвайте, без да ни харесате, за да ни помогнете да продължим да се развиваме. Ако искате да сте в крак с новите ни издания, можете също да се абонирате и да кликнете върху камбаната за известия. Преди да си тръгнете, не забравяйте да оставите коментар в полето, за да ни кажете кой див вид ви е изненадал най-много, а също така да споделите това видео с приятелите си. Без повече приказки, до следващия път с още истории за дивата природа.